пресконференция за журналисти по повод честванията на празника на град Несебър, 15 август, Успение на Пресвета Богородица, се проведе на 13 сутринта в археологическия музей в Стария град. Златин Чаушев, началник отдел Несебър световно културно наследство, подробно разясни програмата по дни, като спомена, че Несебър ще празнува в 4 последователни дни. Разнообразната празнична програма, която ще задоволи интересите на всички възрастови групи, ще започне от 13 и ще продължи до 16. В тези дни в Несебър ще се откриват изложби, ще се танцува и пее. Тази година празникът ще премине под мотото 12 века с името Несебър. Поводът да се наблегне на тази тематика е навършването на 12 века, откакто хан Крум завладява града през 812 година. От тогава Месенврия преминава като транскрипция в Несебър, което е запазено и до ден днешен. Кулминацията на празника ще е 3D светлинният спектакъл, който ще пресъздаде част от историята ни, а именно превземането на Несебър от страховития хан Крум. Спектакълът ще е в три части – светлинен, лайт шоу върху крепостните стени на Стария град, 3D мапинг отново върху стените и третата част ще са пъстри фойерверки, синхронизирани с музика. За да се случи всичко това, техниците са използвали близо 4 км кабели. 4 лазера от най-ново поколение ще пращат лъчи в небето, а 120 светлинни устройства ще разказват истории. Светлинното шоу ще започне около 22:30 часа и ще продължи около 15-20 минути.